Какво ста, хора? Аз съм Bulgarian Gamer 45 и днес ще покажа канала на един мой много близък приятел, където играем Brawlhalla заедно. Така. Обаче, наскоро се смени името, на мен хич не ми хареса. Нека да видим видеоклипа. Хора, това наводна въпроса, защо просто не махна геймплей? Това малко странно. Сега да продължим. Тъпо е. Тъпо е. Брат, това име е много тъпо. Кой подаде се кръсти ProGR на TV? Това съм аз. Сега от микрофона не сме се бъдем, за какво да знаете. Добре, хора, това е истина. Ще сме говорили заедно. Ето вижте. Това сме се посъдни. Значи вярно сме се говорили. Сега ще го скрия. Ето, видите последно кога сме говорили. Цял час и 8 минути. 9. Добре, хора, сега само набързо да ви покажа моя канал. Така. Това е моят канал. От 13 думата. Надявам се клипа да ви е харесал. Сори, че брат така критикувах, но името просто не ми харесва. Много е така. Повече макефи другото. Ето го, Super Gamer Gameplay, на мен още ми се е променило. По-яко е, ако махне супер. Добре, хора, надявам се да ви харесал клипа, ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. Чао!